Да започнем с един така въвеждащ въпрос, който мери съотношението песимизъм-оптимизъм. Както виждате, песимистите, които смятат, че положението ще се влошава, са 38% и са близо 3 пъти повече от оптимистите, които смятат, че ще се подобрява положението. Но най-много са реалистите, да ги наречем, които смятат, че положението ще остава същото. Така че това няма някакви свръхочаквания, нещо да се промени драматично в следващите месеци. Така, след това традиционно минаваме към рейтингите на политиците. Традиционно Кристалина Георгиева води, за която много хора питат защо я включваме в изследванията, но това е по-дълга тема, след като колегите я включват и ние я включваме. От политиците, които работят на наш български терен, Росен Плевнелиев има най-високо одобрение, най-високо доверие. Следва Йорданка Фандъкова, следва Пламен Орешарски, което определено е една добра позиция за него. Георги Първанов, Бойко Борисов, Сергей Станишев, които са с близки стойности. И така нататък може да следите. Така, сега, аз нямам много какво да коментирам тази страница. Може някой да каже, че рейтинга на Първанов, примерно, е по-висок от този на Станишев, но първо, разликата е само 3%. Второ, вероятно и вие сте забелязали как доста хора, които докато Първанов беше президент дори, езика им не се обръщаше да го нарекат господин Първанов, а го наричаха Гоце. Сега изведнъж решиха, че той е много готин и започнаха да обясняват колко добра алтернатива е АБВ. Което обаче едва ли ще донесе електорални гласове, ще видим по-нататък. И просто обяснявам, защото рейтингът е толкова висок. Така, продължават нататък, виждате и как се прави впечатление, че като доверие Лютви Местан стои доста високо. В сравнение с Ахмед Доган през последните години на неговото лидерство на ДПС, Лютви Местан стои значително по-добре. И тук вече са новопоявилите се политици, Бареков, Росен Петров, Валери Симеонов набира скорост и така нататък. И може да погледнем пак, кои имат най-високо недоверие. И ми виждате, че пък политиците на тази страница, може би с малки изключения, са с доста високо недоверие. И се почна от Волен Сидеров, Слави Бинев, Росен Петров, Николай Бареков, Лютви Местан, Цветан Цветанов, всички те имат близо 80% или над 80% недоверие. Що се отнася до институциите, там картината е малко по-различна. Българската православна църква има дори леко положителен образ, макар и с половин пункт. Недоверието е по-малко от доверието. Значи, няма политик с позитивен рейтинг. Тоест няма политик, който доверието да е по-високо от недоверието. Това показва едно много голямо разочарование на хората от политическите елити. Просто те не виждат, дори така няма масово одобрение дори за един отделен политик. Иначе за църквата, да кажем, поне недоверието, въпреки скандалите напоследък, не е толкова високо. Полицията все пак се радва на сравнително добро доверие. Правителството се стабилизира. Народното събрание традиционно е на опашката на институциите. Следващ въпрос. Ако сравните работата на настоящото правителство с тази на правителството на ГЕРБ, вие бихте казали, че се справя. По-добре от предишното, 25%.
по-зле от предишното, 31% и най-високия процент на хората, които твърдят, че работи като предишното. Общо взето, мисля, че след масовите протести и неодобрение през миналата година, този резултат е горе-долу добър за правителството. То се стабилизира и виждате, че само една трета от, даже под една трета от избирателите смятат, че то се справя по-зле от предишното. Значи има една стабилизация. Сега, преди да стигнем до електоралните въпроси, зададохме няколко питания във връзка с искането за референдум, което вчера подписката приключи и бяха внесени исканията в Народното събрание. Значи, по трите въпроса най-силна е подкрепата на искането част от народните представители да се избират мажоритарно. Там наистина има ясно изразено мнозинство. 60% са за това, 19% и половина само са против. Тук ще отворя една скоба, че като човек, който дълго се е занимавал с изборни системи, с изборно законодателство, и като един от хората, които бяха предложили немската избирателна система, продължавам да смятам, че тя е наистина най-доброто, което до сега е измислено в тази област. Разбира се, продължавам да смятам, че това е една сложна наука, от която много малко хора в България разбират. И едва ли референдум е най-добрия начин да се решават такива въпроси. Ние не провеждаме референдум за това как да се лекува рак на панкреаса, например. Това е една специализирана материя и никой не се очудва, че тя остава в ръцете на специалистите. Така че не е много ясно защо една също много специализирана материя, изборно законодателство и изборни системи, трябва да се решава на референдум. Но, както и да е, подписката е събрана, ако не стигат гласове, те ще бъдат досъбрани, така че референдум по някое време сигурно ще се проведе. Не с заедно с европейските избори, разбира се, за това няма време, но предполагам, че на есен ще видим и такъв референдум. Въвеждането на задължително гласуване, което според повечето юристи е противоконституционно, събира подкрепа, но доста по-рехава, 46% на 40%. Тук виждате, че почти по-равно са разделени хората. И някак си няма логика по-малко от половината граждани на страната да наложат на останалите някакво задължение. И това звучи доста абсурдно. Да се гласува и дистанционно по електронен път, което също според тълкователно решение на Конституционния съд противоречи на Конституцията. Подкрепата е същата, но съпротивата е по-малка. Така че най-вероятно при един референдум и трите въпроса биха получили отговор да. Други въпрос е колко хора ще участват на този референдум. Следващия въпрос, като ги питаме, бихте ли гласували, ако се проведе референдум по темите в предходния въпрос, със сигурност ще казват, че ще участват близо 53%. 53% това са около 3 милиона и 400 хиляди души. Аз съм готов да се обзаложа с всеки, че толкова хора няма да излязат на този референдум. Нали, вероятно подписите са събрани, ще го видиме. Нали, ако участват толкова много хора на този референдум, аз ще си изям диплома. Това е просто така пожелателно мислене, както хората, нали, много пъти отговарят, без да си дават реална сметка, нали, какво е реалното съотношение на нещата. Сега минаваме на въпросите, свързани с най-предстоящата политическо събитие, европейските избори на 25 май.
със сигурност ще гласуват и вече са решили за кого 42%. Колебаят се за кого да гласуват 22%, колебаят се дали да гласуват 14% и така нататък. Сега, зад процентите също трябва, е нормално да видим какви числа стоят. Зад тези 42% това означава около 2 милиона и 500 хиляди души. Това е едно реално и постижимо число. Някои колеги смятат, че биха гласували повече, но дори най-големите оптимисти не предвиждат повече от 3 милиона души. Така че само тези, които са най-категорични, т.е. най-твърдите ядра, най-вероятно те ще отидат до изборните секции и те ще определят разпределението на депутатските места. Припомням, че досега сме имали два европейски избора. На първите гласуваха малко под 2 милиона души, 1 900 и нещо. На вторите гласуваха около 2 милиона и 600 хиляди. Предполагам, че сега активността ще бъде колкото предишния път, около 2 милиона и 500, 2 милиона и 600 хиляди. Защото независимо от това, че доста партии поставят въпроса и във вътрешно-политически план, кампанията ще се води много повече по вътрешно-политически теми, като въпрос на доверие в управляващите или недоверие, като тест дали да има предсрочни избори и така нататък, има много силно разочарование от политиката. Хората, както видяхте и от доверието в политиците, но същото е и с партиите, хората трудно намират за кого да гласуват. И, както се казва, гласуват с отвращение. Така че аз не смятам, че ще имаме необичайно висока активност на тези избори. И разсъжденията, които съм направил върху следващите въпроси, се базират на този анализ, че активността ще бъде между 2 милиона и половина, най-много 3. За това особено важен за конкретния случай е следващия въпрос. За коя партия или коалиция ще гласувате на изборите за Европейски парламент? Който въпрос е открит? Значи, колегите, които са по-запознати с проблематиката, знаят, че обикновено използваме закрити въпроси. Т.е. такива, при които или се изчитат възможните участници, или се показват като шоу-карта. При открития въпрос на анкетирания нищо не му се чете, само той му се задава този въпрос и анкетьора записва отговора. Но човека може да каже, че ще гласува за Китайската комунистическа партия. Анкетьора не му вика, тя не участва на изборите, вика да, добре, и записва Китайска комунистическа партия. Когато не се изчитат отговори или не се показват като шоу-карта, естествено, че по-малко хора дават значещ отговор. Значи, ако съберете отговорите за различните партии, ще видите, че те са около 48%. На предишния въпрос твърдо решилите бяха 42%, тук на открития въпрос 48%. Това са около 2 милиона и 900 хиляди. Значи продължава да бъде едно реалистично число между 2 милиона и половина и 3 милиона. Затова този въпрос е един от изходните пунктове, ако човек тръгне да направи някаква прогноза. Ще повторя нещо, което професор Петър Емил Митев обича да казва. Това, което виждате тук, това е диагноза, не е прогноза. За да минем от диагноза към прогноза, трябва да се направят определени разсъждения, трябва да се видят и други неща, ще видим след малко какви, но пак казвам, това е един от изходните пунктове, на които можем да стъпим, когато ще правим прогноза, този въпрос. Ако погледнем само него, само този въпрос, къде точно минава бариерата при този въпрос, защото 48% гласуват, една 17 от 48% е 2,8. Значи виждаме, че общо взето над бариерата попадат, разбира се, ГЕРБ, Коалиция за България и ДПС, Реформаторския блок и България без цензура е на ръба.
Разлика от 1,2, това не е разлика. Под бариерата, но близо до нея, са Националния фронт за спасение на България и движение АБВ. За сега са под бариерата, но близо до нея. Предстои един месец, има два месеца и половина. Значи има какво да се прави. Тези партии, които са в момента са близо до бариерата, могат да я прескочат. Други, които са отгоре, могат да минат надолу. Нали, всичко е възможно. Не ми се струва вероятно, вече Атака, която е 1,4, или други партии, които са под 1%, да могат да се доближат и да прескочат бариерата. Тоест, още от този въпрос се вижда, че битката между националистическите формации сякаш, нали, протича с превъзходство на Националния фронт за спасение на България. Атака е близо два пъти под, близо на половината на НФСБ. Така, но това не е единственото основание да се направи прогноза. Има и друг въпрос, до който ще стигнем сега. А, ето го и него, точно така. Това е за кого ще гласувате на изборите за... Добре, ма не, чакай, прескочи го него, защото той се базира на друг въпрос. После ще се върнем на този. Този въпрос, после ще се върнем на него. Ще гласувате ли, ако се проведа... Не. Добре, значи този другия въпрос не съм го включил, няма значение. Този, връщаме се тогава на 12-ти. Въпросът за кого ще гласувате на изборите за Европейски парламент сред твърдо решените да гласуват, този крос е направен върху закрития въпрос, с шоу карта, където са питани. Значи, разпределението с шоу картата може да го видите на страниците на ПИК. Там го има. То само по себе си не може да се използва за прогноза, защото когато им покажете шоу карта, резултатът е почти същия, дали ги питате за европейски или за парламентарни избори, няма разлика, те отиват на над 60% гласуващи. Това означава 3 милиона и 800 хиляди души, които, нали, всички си даваме сметка, че точно на европейски избори няма да се случат. На парламентарни може да се появят, на европейски няма. Затова, когато ползваме закрития въпрос, ние взимаме от измежду всички респонденти само тези, които са твърдо решили да гласуват. И отново ги свеждаме в тези граници между 2 милиона и половина и 2 милиона и 900 хиляди. И между твърдо решилите да гласуват, това, което вече прилича на изборен резултат. Значи много е възможно, ако изборите са тази неделя, не говоря за 25 май, още е далече, но ако изборите са тази неделя, резултатите да бъдат подобни на тези. ГЕРБ 28,4, Коалиция за България 27,5, ДПС 15,4, Реформаторски блок 6,4, България без цензура 5,9, Движение АБВ 5, 3,4, 2,6 и така нататък. Така, при този въпрос вече границата си е 5,88, колкото, понеже тук 100% гласуват. И границата е 1,17 от 100% или 5,88. И виждате, че отново България без цензура попада на границата. 5,9. Отчитайки експерименталната грешка, тя може да бъде малко отгоре, малко отдолу, не знаем как ще бъде. И вече открития въпрос, както и този крос, който имаме тук, ни дава възможност да направим наистина вече на базата на тези въпроси, плюс още някои неща, които са фирмена тайна, ни дават възможност да направим прогноза, че ако изборите бяха тази неделя, ГЕРБ и БСП щяха да имат по 6 депутати. 6 на 6. ДПС 3. Реформаторския блок 1. До тук станаха 16. Последния мандат, дори изборите да са тази неделя, не можем да кажем точно за кого ще бъде. Може да бъде за България без цензура, ако тя прескочи бариерата.
ако тя не прескочи бариерата, може да бъде за ГЕРБ, за БСП, за ДПС, за реформаторския блок. Може АБВ да се напънат малко и да прескочат и така нататък. Значи, ако изборите бяха тази неделя, разпределението е 6-6-3-1 и въпросителна за последния мандат. Не се знае при кого би отишъл. Ако си говорим за изборите на 25 май, дали може с някаква прогноза да се ангажираме, то аз пак казвам, не изключвам, че може някой от партиите, които в момента са близо до бариерата на отдолната изстрада, да мине тази бариера. Не изключваме да стане някакво преразпределяне между първите 4-5 партии. Естествено, че ако влязат нови играчи, това ще бъде за сметка на някои от участващите. Но ГЕРБ имат вероятни 6, но дори да влязат някои от партиите под чертата, ГЕРБ под 5 депутатски места не могат да паднат. Това вече говоря за 25 май, не за тази неделя. ГЕРБ под 5 не могат да паднат. И БСП не могат да паднат под 5. И ДПС не могат да паднат под 3. Реформаторския блок твърдо ми се вижда, че един поне вкарва. Тоест, за 25 май остават все още да се води борба за 3 места. ГЕРБ и БСП, големите партии, ще се опитат да ги вземат за себе си. ДПС ще се опита да вземе четвърти мандат. България без цензура ще се опита да вкара депутат. Реформаторския блок ще се опита да вкара втори. АБВ ще се опитва да вкара депутат и така нататък. Така че им предстои интересна борба за тези избори, но мисля, че рамките, в които ще се води тази борба, са вече доста стеснени. И след това сме задали един въпрос, ще гласувате ли, ако днес се проведат предсрочни парламентарни избори. Тук активността се очертава да е по-висока, но като погледнете след това разпределението, ако се явяват на предсрочна парламентарна избори и го сравните с онзи, който ви казах, че го нямам в момента, с въпроса за евроизборите, закрития въпрос, виждате, че резултатите на партиите се покачват в сравнение с открития въпрос и вече като разпределение на парламентарни избори, където бариерата е по-ниска, има възможност поне 1, 2, 3, 4, 5, 6, вероятно 6 партии има възможност да влязат в следващия парламент.